Sei Maralta? Sei, ma. Onde é que tu dá seu apartamento? Sei. Малко снимам тук работния процес. Това е последната колона за фугирване. А, това е на Пелгош. Сега снимам плочките. Цока ли сега правим? Свърши ли вече? Да. Приключи. Чата снима така. Чачи на контражур. А? Контражур е кога за тебе светло и лицето ти става тъмно. Да. Ето къде отгоре има малко, де трябва да се мине. Ми... Ти го стана? Да. Има се. Сега ще го клопна тогава. Аз тук правих това. Не знам кой ще каже майстора. А? Трябва да се изкаже майстора. А ти го до такова, до, аз, до, до запълни. Аз цялото съм го повторил. Ха. Трябва по-гъсто лепило, значи. Как са го направили на... Та камера, фокуса, като снимаш мравката, извинаш облаците надалеко. малко